Господин президент, днес проведохте серия от срещи. Какви са акцентите от разговорите? Тук съм по покана на президента на Израел, с когото проведох двустранна среща. Много интересно посещение днес имах в компанията Хуги Хом, която е отговорна за водоснабдяването на милионен Йерусалим. Удивително е да се види как изключително бедният на вода Израел, в който 70% от водата идва от обезсоляване на морска вода, превръща пустинята в градина с една дългосрочна, ясна визия, с рационални политики и най-вече с добро управление. Богатата на води България обратно вървим в другата посока. И то поради липсата на ясна визия и поради липсата на добро управление. Само за сведение, загубите по водопроносната система на Йерусалим са 7%. Всяка капка вода се следи в реално време за къде отива, следи се за течове, следи се за качество. В България предстои да се налеят огромни средства в системите за водоснабдяване. И е изключително важно тези средства да се използват ефикасно и ефективно. Затова трябва да при да ги изразходваме на парче, да се получим от опита на другите. Израел е добро място, откъдето можем да се учим. Имам уверение и от президента, и от председателя на парламента, с когото се срещнах, и от ръководството на компанията Хуги Хом, че могат да ни окажат експертна помощ, за да имаме и ние своята ясна визия, добри политики и най-вече добро рационално управление на водния сектор. Надявам се българското правителство да се възползва от тази възможност. Посетих и Центърът за мир и иновации, основан от президента Шимон Перец. Това е един център, който според мен всяка държава, която уважава своето минало и мисли за своето бъдеще, трябва да има. Ние също можем да покажем немалко от своите заслуги пред света в областта на науката, в областта на иновациите. И това е едно място, което да вдъхновява младите хора как да мислят за бъдещето. Това е още една област, в която мисля да сътрудничим активно с държавата Израел.